А ти какво имаш в сърцето? Усещаш ли енергията вътре в теб? Усещаш ли си свят с природата? С любовта? Как ти въздейства? Усещаш ли усещането за тази картина? Тя всъщност представлява и описва симбиозата на жената, нейното сърце, потоците на природата и сливането й, разтапянето й, нежността й, крехкостта й, зараждащото се изобилие, пролетта, разкоша. И не на последно място, по много фин начин, силата й. Защото една жена е и сила.